Лиан Геренс from Bloomberg London. Лиан Геренс от Bloomberg London се включва с най-новото на пазарите в Европа. Здравей, Лиан. Какво ново? Добър ден от Лондон. С най-новото от пазарите, европейските акции остават без особена промяна, след като изтриха ръстовете, а загубите при технологичните и туристическите акции натежаха на поскъпването на минните компании, след като стигна нов рекорд в петък, сток 600, сега без промяна. FTSE се повиши, след като европейските метални и минни акции останаха в фокуса на вниманието. Желязната руда поскъпна, наред с медната, която разшири ръста. Паунда стигна 10 седмичен връх, след като изборите във Великобритания отхвърлиха мнозинството на основната шотландска партия, подкрепяща независимостта, и засилиха натиска над консерваторите. В Съединените щати фючерсите на NASDAQ се понижават на фона на някои опасения, че инфлацията може да спре възстановяването на най-голямата икономика в света и да спрат рекордното рали на акциите. Контрактите на S&P 500 са стабилни преди отваряне. Доходността по американски държавни облигации леко се повишава към 1,6%, след като трейдерите се готвят за натоварена седмица на облигационните пазари. При суровините цената на бензина поскъпна с 4% до 3-годишен връх, преди да изтрие напредъка си, след като кибератака предизвика затваряне на важен петролопровод в Съединените щати. При петрола и WTI и Brent поскъпват. Ралито на суровините поведе и златото към ръст. Коин стигна към небесата, след като Илон Мъск го нарече схема. След като крипто стигна рекорд събота преди Мъск да се появи в съботното шоу, дигиталната валута започна да пада часове преди началото на предаването и сега става все по-евтина. Инвеститорите във Великобритания очакват речта на кралицата във вторник, в която ще бъде очертан плана за работа на новата сесия на парламента.